пренавиване, за което Роси говори. Но сега погледите към младата София Рафаели, една от новите звезди на Италия, изключително талантлив състезател. Жулиета Канталупи е нейна треньорка, внучката на Жулиета, Жулиета Шишманова. Браво да. На младата 16-годишна София Рафаели. Изключително съчетание. Мисля, че ще имаме възможност да проследяваме нейното развитие в следващите години. Така след най-добрите в света. Тя е световна вице-шампионка за девойки на въже и бухалки. Все пак явно бухалките са и много любим уред, тъй като ги изигра прекрасно. Плюс това на бавна музика, нещо, което не е типично за този уред, но пък може да се получи много красиво, както виждаме в тази композиция. И нека не забравяме все пак, че Жулиета Канталупи е един изключителен също така хореограф, освен треньора. Аз спомням нейните съчетания като гимнастичка, колко бяха наситени с рискове и интересни елементи, които тя сама си измисляше. Много се радвам, че сега успява да ги предаде и на своите състезателки и наистина да възпита един такъв дух и любов в художествената гимнастика, която е много интересна. Високо ниво, Милена Балдасари не можа да изпълни програмата си на тази световна купа. Направи много грешки на всички уреди и не попадна на нито един финал. Но мисля, че това като начало е само началото на този сезон, така че ще се надявам да я видим в много по-добра форма през следващите световни купи. 24 950 за София Рафаели.